Езикова гимназия Йоан Екзарх Враца е място за непрекъснато образование, своеобразен мост към постиженията на световната култура и образование. От създаването си през 1970 година тя се развива като учебно заведение с интензивно чуждоезиково обучение. 5 са чуждите езици, които се изучават – английски, испански, френски, немски и руски език. Опитът и традициите се съхраняват и обогатяват, за да гарантират образование, насочено към развитие на пълноценна личност. Гимназията разполага с модерна материална база и високо квалифицирани учители. Училището е асоциирано към Кембридж училища и работи съвместно с Британски съвет, Френски културен институт, Испанско посолство и посолство на Съединените американски щати. Спортните клубове, танцова формация Магнифика, клубът по туризъм са свободните форми на изява, които печелят много награди. Ежегодни са обмените на учители и ученици в Хейвън Хай Скул, САЩ и летните лагери в Германия. Реализацията на учениците се осъществява във всички социално-икономически сфери. Тук в моето училище получавам знания за света. Имам възможност не само да изучавам различни видове езици, а да уча и за живота, а така развивам и изявявам себе си като личност. Научих се да общувам с другите по един по-цивилизован начин. Винаги има с кого да споделям и знам как да се забавлявам, защото се убедих, че сътрудничеството с другите и отстояването на лична позиция е цяло изкуство. Езикова гимназия Йоан Екзарх Враца, млади и модерни за Европа и света.